Здравейте, мили приятели! Аз съм Елъс Дека и продължавам с Тропико, четвърта част. Така, корабчето. О, 30 бинки, хайде, да влезнат бързо. Хоп, хоп, хоп. Да, дестилационната. Имаме тук още една ферма за захар имахме, нали? Добре. Тук е за захар, добре. И ще е време за дестилационната. Време е да направим някой лев, дето се вика. Хоп. Terrible news, Presidente! One of your citizens is openly criticizing you! This outrage must not go on! Such people belong behind bars! За това, че някой ме критикува, няма да го арестувам. Аз не съм Тодор Живков. Така, генерали имаме. Нямаме. Нямаме генерал. Тука, какво имаме? Добре. Ако направя така, ще станеш ли генерал? Какви видове колеж има? Милитари. Не. Имаме полиция. Имаме полиция. Я да видим на интериора. Ще трябва да наем. Със сигурност. И затвор. Тук ще е идеален затвор. Така. Колко струваше болнището? 6000, нямам толкова. Кога идват следващите парички? Скоро. Не съм много. Което е лошо. Как сме с къщите? Добре. Работа. Има няколко безработни. Я ще им намеря работа веднага. We need proper healthcare facilities on our island. До сега е добре, бе. И се качва нагоре. Нещо цъкна тук. Я да видим какво. Президенте, may your children be many and your camels... Това ми харесва. И тука. Comrade, we must not tarry in constructing the bridge to the point tomorrow. За оръжие. Оу, шет! Оу, шет! Кораба ме спаси. Кораба ме спаси. Колко работници ще има? Двама само. Което означава още един полицейски участък. Но не веднага. Така. Нещо много ми се сториха изведнъж. Да, много. Така. Само опитни работници. Хора с образование искаме. В момента. Гледай какво става. Гледай какво става. От Шакс. Без пари. Без пари. Ако робош не е тръгнал. Good job, President. Тук уре. Кой нася се и таз? Ка? Арест? The God-fearing Tropicans have always made and used rum for our daily praise of the Lord. Кой е следващия? Now, with industrial qualities of rum, we will други? Send our joy Excellency? To God, and He will give us His blessing. Как така няма свободно? А.
Ага. Арестувай. Той несъсита. Арестуваме го. И следващия. Еселенция. Колко ли останаха? Не ги броих. Буено дия. Мисля, че е последната тази. Ке? Но ме интереса. За сега си ти е толкова. Гарбидж дън. Вонище едно ще трябва да цъкнем някъде. Ето тука. Идеално ми се струва. Мястото. Това може ли го вземем? Защото ми харесва. Оп, грешка. Грешния бутон. О, колко много. О, колко много къщи. Така. Хайде, корабе. Идва. A bomb destroyed our police station, Presidente. This was clearly an inside job. Лошо. Точно като идва кораба и нашите пари взеха. Направо се насрах. Most blessed President. Къде пък си появи това? Venerable leader, хайде разтоварете тъпия кораб. А, ето, свети се. И ще трябва да построим още един полицейски участък явно. И тука трябва да е. Че е най-червено. За да имаме нужните полицаи. Президенте, the international markets have collapsed. The Western media call this the collapse of communism. And the Eastern media proclaim an end to the capitalistic greed. Добре. Не е много добре, но какво да направим? Така, по-хубав ром. Веднага, по-скъпичък. Тук има ли още някой, дето не сме хванали? Хайде, зарешете на сити. И то в момента няма полицай. Всичко се строи със страшна скорост. Оу, генерали! Нямаме пари. В момента. Кораба е далече. Парите от USA. Ние не получаваме пари от USA. И от USSR. Така, оръжия. Пиячка. Turns out catching common criminals on the streets does not solve our problems. Добре. Два месеца. Нямаме. А. Another cryptic letter, my presidente. Продължавам да не преговарям с. Бара. Разбира се. Явно хората. Ей, въобще не са щастливи. Как е положението с бараките? Много зле. Добре. Тези пари ще влезнат за. Some of our workers are on strike. I say we им платим. Не знам с какво. Но нека не обременяваме стъчкуващите с нашите проблеми. Добре, ето идват парите. Ето готово. Усеща на къде отиват нещата, че няма да получи заплата. Защото няма пари. Една и с новия мигранта. Така, нека по-мъдро да изхачим тези пари. А, тук това го изтървах. Така, първо ни трябва. Академия на науките.
that he works for free without holidays? What if he goes on strike? What will happen to Tropical then? Така. Добре. О, да, те ги забравих. Guard Station-ите. Тук е една. Тук е една. Тази ще я построим веднага, че е до президентския палас. И... Тук е една. Добре. Добре бих казал. Много добре бих казал. Така, хайде приятели, стройте тук, защото това не е важно. Е, сега ще видим дали дават пари руснаците и американците. Още не обърна внимание. Чакам и аз. Кво чакам? Ето, получаваме пари. Добре. Това е хубаво. Хайде. Добре. Така бавничко. Еми ти какво искаш? Comrade, our plan for winning the Cold War needs to end. Веднага. А, да. Нека тези блокчета да построим няколко. Две ще построя, ето е така. И тук ще сложа градинки. Къде бяха градинките? Уу, каква е голяма тая. За мен още една ще събере ли? Не. Тука. Не. Тука. Тука нещат. Що? Така. Не ти бе. Дървета малко. Супер. Супер. Так, дръвченца. Да не ми се съдете ко активистите, че наистина съм невъзможен. Дръвчета, дръвчета да има. А, така. Може би ако имаше тъй наречената четка. Както в някои други игри е има. Дървесна четка, четка за дървета. И слагаш дървета на порозия. Може и да има такъв мод, не знам. Тя толкова дръвчета. Много красиво стана. Тук още малко трябват. Супер. Те са други дръвчета. Невероятно. Я да видим ви как се чувствате. Зле. Ми не мога да ви помогна повече. Не знам как. Добре, блокчета. Искам да видя как се строят блокчета. Добре, строите. Произвежда се оръжие. Всичко е 6. Тука. И ви строите блокчета. Добре, супер. Я. Проблеми с болните. Не, просто съм толкова е болниците и затова има толкова много болни. Красота. Красота. Строещче. Добре.
красота, бих казал. Защо тук нямаме износ? Я да видим. След по-малко от месец, добре. Ау! Лошо. Така, мили хора, трябва по най-бързия начин да измислим още пари, за да пуснем... Президенте! The intellectuals are saying that our minister... Всеки прави грешки. We received a crumpled note written in very bad English, Presidente. We set you up the bomb. All your building are belong to us. What you say? All your building. Дай да го платим този откуп за сега. Добре. Sir, your war on crime is... Е, сега и твоите ще стане. Аре, приятелю, идвай тука. Най-бързия начин трябва да построим... One of our agents has infiltrated the mafia. He needs to grease some palms in order to discover the real... Добре. Хищ не е добре, всъщност. Но какво да направим? Така, трябва да си печелим и усмивката на тези приятели. Така. Isn't it extremely dangerous? It's very easy, actually. You cut all the wires and run as fast as you can. Колко е лесно само. Така. Айде, туристи. А? А къде ще пасне? А, няма да пасне ли? Това не е хубаво. Никак не е хубаво. Никак не е хубаво. Те казва, не мога да ги гръмна. Не. Лошо. Лошо с Едуаров, бих казал. Лошо. Лата. Добре. Тук ще пасне ли? Ето тук паса. Ама е много далеч от този плаш. Много е далеч от този плаш. И не ми харесва. Как така, бе? Още веднъж ще го пробвам. Айде пъсни, моля ти се. Тук е идеалното местенце. Не ще. Добре, да кажем, че ще е ето тук. По-близко е. Няма да правиш така. За секунда ми стори, че ще крашне. Така, и един гараж тук. Така. Рички. Tropical's population has reached 250 people. We are slowly but surely turning into the China of the Caribbean. Нямам банани, бе. Къде ги намерите банани? Я да видим как е положението с къщи, работа. Добре. Само 90. Оправихме положението горе-долу. Горе-долу. А
Значи с А е apartment блок. Добре, хубаво да се знае. Така. Тотално ще оправим положението, аз така ги виждам нещата. Добре. И вече трупаш, генерираш пари. Мисля, че още една така къща ще трябва. И ще построим веднага. Добре, се нанесат спокоен. Не се притеснявай. Тук строи се, за да ботне хотелче. Ето тук. Цака, ще има хотелчета. Не знам как ще се изнася до там хората. Така. Sir, your war on crime is currently... Хоп, готово. We discovered a cache of contraband goods in a cave near the shore, Presidente. Това ще е хубаво. Това какво ли ще ми даде? Нека вземем парите. Гараж оверлоуд. Странно защо ли? Виж колко е натоварено тук. Добре. Айде. Тук ще има гараж. Ти. Хайде, ще подслушваме. Добре, подслушваме. Thank the heavens, my presidente. For a moment, I thought that assassin got you. After the assassination attempt on our beloved leader, the culprit expressed deep regrets and blamed the action on foreign mind control influence. He or she voluntarily left the island only after erasing every trace of his or her existence. Regardless, to say the assassination plan was doomed to fail, because El Presidente is invincible. Ето това взимаме. Повече респект от фракциите. Така. Изнасяме ром, изнасяме оръжие, злато. Тези мини как са на изчерпване. Трябваше по-рано да създам златарско атиле. Хайде, паричките ми, искам ги. Идва. Колко ще ми струва? 48 000! Много сериозна сума. Много сериозна сума. Нека да оправим за сега положението малко с буклука. Добре. Имаме ли туристически док? Имаме туристически док. Хайде да построим малко хотели. Искате хотел, нали? Accommodation building. Тук е един. Presidente, it seems that some of the rebels have fled with terror from the island after seeing a horrible beast. Chupacabra. Which they think is the Chupacabra himself. Добре. Какво мога да направя по въпроса, приятелю? Нищо. Един тук в горичката ще има. И един ето тук. По-скоро ето тук. Път. И път. Така. Добре. Добре. Presidente, Tropicans await elections next year. They wish to show their everlasting love and respect for you. They may have used different words, but that does not matter. Добре. Healthcare. Здравеопазването е важно. Е, кога да се спрятеля с тях, се ще е добре. Явно съм толкова зле в това отношение, че
Да видим дали ще стане с катедралата. 20 бинки е тази катедрала. Importance of the upcoming elections has brought me before you. Еми, как сме комунистите. We are one step closer to our goals. Victory is almost upon us, but we must still push forward. Трябва да има храна за масата. Healthcare is not available to everyone. Как сме с храната в интерес на истината? Добре, добре, харесаме. Не мога да ви помогна в момента. Айде построим тази тъпа катедрала. Малко да поуспокоим напрежението тук. Да, и тук може да е страното, не? Щеш да е много свободно. Така. И свършиха парите ли, бе? Кога, бе? Кога свършиха парите, бе? Хотели са скъпо начинание. Добре, строят се хотели. Лошо, религиозните направо се побъркват. Ей, добре. Това са хотелите ми, нали? Я да видим атракционите. Трябва малко да изчакам. Трябва. Парички. Ха-ха-ха-ха. И пак няма са достатъчни, бе. Това е тъпа катедрала. Сега щяхте да имате ток, но тъй като не искате ток... Аре бе, къде си? Идвай тука веднага. О, 21 000, добре. Хайде бе! Бати хората. Хем искате пари. Котел бар. Ето къв горичката. Котел барчето. Атракционни други. Балун райд. Добре. О, колко пари имам, откъде? 48 000. Ще похарчам ли 48 000? На следващото идване. На следващото идване. Нека си завършим тук проекта. Прекрасно. Пазарче за ваше ви трябва. Тук е един пазар за всички. Какви още атракционни останаха? Това. И... То е скъпичко това. Даже си нямам и на идея какво е. Те обара е по-добре. Ето това. Прекрасно. И за Блин Прайд. Това нямам си не идея какво е. И за него остана място. Добре, нека видим те по-скъпите хотели. Ток. Добре. Пуснал съм да се строи. Добре. Presidente, the international markets are rising again. The western media. Това ми трябваше.
Това ми трябваше. Може би трябваше да приема това и да приключвам по-бързо с мисията, но както казах и по-рано, не ми е основна цел приключването на мисията, а разцъкването. Все пак затова съм седнал. Sir, I, the military committee of Tropico, feel that certain steps must be taken to preserve peace on our island. Добре. Congratulations, President. Браво. Айде, корабе. О, много малко пари. Много малко пари. Foreign leader, the mighty Chinese dragon. Искам по-хубави неща. Ха-ха. Тук ще платим парите за откупа, т.е. на секретната полиция ще платим. Как сме с работата? Зле. Да, знам. Теб те очаква. Ууу, 60 000 откъде бе? Нещо не схванах. Но не ме и вълнува. Така, път. Добре. Сега всичките. И... все още няма да вкарвам. Не, ще вкарвам. Импорт. А ти ще си... огромно значение ще си ти. Как? Какво исках да правя още? Още не? А, да, исках да платя. Следващия път. Цинк, къде си? Ето те. My son, I spoke to God today and he is not very pleased right now. He wants some things signed. Добре, айде. Да видиш, че моите добрини край нямат. I was very surprised and pleased to hear that Tropico is starting a program for separate waste collection. That's right. There are two types of garbage. Normal Не ми харесва. Bad books that should be burned. Няма страшно. Повече няма да правим така. Това беше за малко. Oh shit. Добре. Да кажем, че е добре тука. Даже никак не е добре. Но ще се включим в друга индустрия. Но преди това забравих. Възкорезниците. Така. Една дъскорезница за тебе. И една дъскорезница за тебе. Да платим тази история. We got him, Presidente! Turns out the great Don Emilio has been pretending to be an ordinary tropican all this time. Така ли? Къде е? Да го убием! Да го убием! Нека го убием! Идат големите пари. Какво друго произвеждахме? Имаме ли тютюн? Не, нямаме тютюн. Няма да видим как върви въпросът с тютюна. Много добре. Спомним си. Теб те строим. И влизаме в бизнеса с тютюн. Булгар табак. Да го духа.
пинг. Би било чудесно. Имаме ли някъде... Не, така няма да стане. Мина. Нямаме. Нямаме злато, приятелю. Съжалявам. Damn, the mafia got our man. It looks like he's... Така. Tally-ho, old boy. The riff-raff back home are on my back. Кой гараж е претоварен? И този ли? Това ти гаражите. Забравям да ги строя. Оу, парички. Ти? Те парички. А защо не носиш уран? Ми построи вече. Може би тук ще построя още един гараж. Така. Как сме тука? Много зле. Пъп, веднага един пъп. Къде беше там? Хайде. О, няма ли министър на интериора? Няма ли? Какво стана? Защо така поблесна? Тани Калгара. Четеш ми мислите как? Теж ми мислите. Хайде, туристи трябва да има тук. Ти, какво правите? Нищо не правите. Нищичко не правите. Така, бара. Сега как ще ни изчезнат парите? Това не. Това си заслужава. Тука. During our post-drinking knife fight, me and the boys at the pub were thinking you should produce. Добре. Харесва ми. Така или иначе изнасям. Оу, супер! Болница. Не ме занимавай с твоите неща. Болница. Искам да е по-близко до народа болницата. Така не може да я сложа и да пасне. Много ще е хубаво, нали? Така, от особено значение болница. Я да видим. Работа. Няма безработни. Сравнително добре е положението. Entertainment продължава. Странно. Няма. Great calamity, president. I am Sunny. I just have to tell you. Току-що ги раздадах. Our balloon is fantastic. Харесва ли ти моето лице? Story of the day, dear listeners. Ето. Afraid of heights. О, стига. Достатъчно има. 900 е прекалено достатъчно. Да. Нека пуснем токи тука. Oh,
a drought, Presidente. Mother Nature is gently... Водата ще дойде отново. Къде са парите? И аз струя вече. Хайде, влизай вътре, какво се мутаеш тук отпред? Нещо изкочи. Ето го. Presidente, I have something. Typewriting, къде беше? Добре. Ето ни ги паричките. Супер. Comrade, food for the masses is essential. Храната пак ли? Така. Ферми. Не ферми, ранчото. Не посетих ли много ранчото, бе? Не. Ооо. От към ранчото сме много зле в момента. Така. Айде, водичка. Имаме пари, ще полеем. А защо не се събирате тайните агенти, не мога разбера. Аз ли нещо не правя като хората? Айде да завали най-накрая. Оф, най-накрая. Да, знам, видях. Айде, трябва ли храна? Тука. О, 37. Така, явно трябва поне още една клиника. Мислех си, че няма да трябва. Но се налага. Така, тютюн. Поставте реколто. Защо не са поляци? Така. Имаме пари. We got lucky, Presidente. Добре. Shot her, shot her. Прибейте я скалане. Venerable leader, some money to help me for a moment, mighty Chinese. Капарички валят. Тук имаме още. Искаме да докараме ток до хотелите, нали? Turns out we haven't gotten all the dons yet, Presidente. The recent fires were started by the mafia. At last we have him, Presidente. A mysterious man, known only as Don Moriarty, has been pulling the strings of the crime syndicates on our island from the very beginning. Si tuviese 10 años menos. Arrest him. Arrest him. Нещастник. Той през цялото време е развалял историята тук. И няма да си достроя хотела. Продължават да палят сгради, яко. Но, какво може да направим по въпроса? На самия финал сме. На самия финал сме. Така, ток. Ти колко ще струваш? Не си чак толкова скъп. О, супер ефтинко. Той пожарно ли трябва тук? Стига сте палили, бе. Пожарникарите слезнаха и колата си заминали, бе.
Добре. At last we have him, Presidente. A mysterious man, no muy buena. Е, арестувайте го. Какво ви трябва още? Клиника построих ли някъде? Мисля, че да. Защо толкова бавно се покачва? Ще построим още една клиника тука. Докато го арестуват. Някакво ми даваш апартаменти? Искаш апартаменти да строя? Ето тук е един. Тук е един. И тук е един. Този епизод ще стане малко по-дълъг. Но просто съм на финалната права. Поне така си мисля. Добре. Няма. Ще построя следващия път. В следващото ниво. Аз те палмички много ми харесва. Живеят. Парите валят като луди. Те несесита. Не ти. Веднага им скача. Какво стана? Hate criminals. They leech up their countrymen and their nation. I said that I would clean up Isla Oscura, and I have done so. All of the dons have been taken care of, and the crime families are no more. Every one of my friends is turned away from me. Worse yet, my mentor has betrayed me. He didn't even have the guts to face me. I will have my sweet revenge against this coward. I will be patient. I will wait and plan. And when the time comes, I will make him pay in full. Добре, ще го накараме да плати. Само така. Нека да видим филмче има ли този път. Няма филмче, мили хора. Така, тук ще приключим с този епизод и ще продължим напред. Следващия път. Довиждане, всичко най-хубаво и до нови срещи.